Здравейте, приятели! Ще ви покажа как правя вкусна домашна питка. Питката се оформя много лесно и ще се справите. А за вкуса просто няма какво да кажа. Задължително трябва да опитате. В дълбока купа изсипвам 250 мл топло прясно мляко. Добавям 50 мл слънчогледово олио, един белтък, жълтъка съм отделила за намазване, една чайна лъжичка захар и 7 грама суха мая за хляб. Всичко това разбърквам за съвсем кратко. Добавям 430 грама бяло пшенично брашно и чайна лъжичка сол. Задължително пресявам брашното, за да може питката да стане пухкава и мека. В самото начало разбърквам с вилица, докато кашичката е по-рядка, а след това добавям и останалата част от брашното. Започвам да меся. Ако имате робот, използвайте го. Ще стане още по-бързо и лесно. Получава се меко, нелепнещо тесто. Ето като това. Вижте колко е хубаво. В дълбока купа изсипвам една чайна лъжичка слънчогледово олио и поставям тестото вътре. Обръщам го няколко пъти, похлупвам го с капак и го оставям за 1 час, докато удвои обема си. Ето какво се получава след 1 час. Тестото е втасало и е удвоило обема си. Върху плота изсипвам малко брашно, а след това върху него поставям втасалото тесто. Доумесвам го съвсем за кратко. Правя топка и започвам да точа. Колкото по-малко брашно използвате при разточването, толкова по-добре ще се получи. Така че не прекалявайте с брашното. Разточвам на правоъгълник. Тестото е с дебелина 7-8 мм. Размерите на правоъгълника са 40 на 30 см. Горе-долу, разбира се. Намазвам с 20 грама разтопено краве масло. С четка става най-лесно. А сега навивам на руло, така както ви показвам. Не трябва да стягате. Обръщам и защипвам края. Ето по този начин. Обръщам с гладката част нагоре и срязвам на 2. Лесно е. Единия край оставям затворен. Обръщам със срязаното нагоре
и започвам да сплитам. Ето така. А сега вече прорязвам и затворената част, която оставих в началото. Отново сплитам. Правя охлювче без да стягам. Това е важно. Ето така. Поставям така подготвената питка в тавичка с диаметър 22 см и покрита с хартия. Желателно е да използвате точно такава тава. Това също е важно. Оставям питката да втаса на топло за около 40 минути втори път. Ето какво се получава. Още от сега се личи колко е красива. Към един жълтък добавям 3 супени лъжици вода, обикновена вода и разбърквам. С тази смес намазвам питката преди да я сложа да се изпече. Пека питката на 180 градуса и вентилатор на средното ниво в предварително затоплена фурна. В моята фурна е готова точно за 27 минути. Ако по време на печенето забележите, че много се зачервява, може да я покриете с хартия за печене. Моята питка вече е готова. Вижте колко е красива. Горещата питка намазвам с краве масло. Може да пропуснете тази стъпка, но не ви съветвам. Така е още по-вкусно. Чудесна пухкавелка. Вижте как се е изпекла. Ето и отдолу. Като по учебник. Ще се отчупя малко. Прекрасна е. А колко е вкусна! Ще опитам. Знам, че искате да се отчупя още веднъж и ще го направя. Вижте как се е изпекла. Станала е на конци, като козунак. Задължително трябва да я направите. Желая ви приятен апетит!